съм Minecraft 2000 и сме рав 2456. И коста хора, аз съм Рав 2456. Ние ще играем Extreme Minecraft. Minecraft Extreme Survival. Нека се оправим на сърката. Опа. Значи, на мен ще ми зарежда както винаги. 50 часа first person. Не, нали на first person, бе? Да, така се. И хора, както виждате, това е някакъв тъп сървър. Така сме си направили къщичка. Играеш ма Името на Minecraft 2007 е Трайко. 2000. 2007, извинете. Не А пише. моето е Влади. 2007 или 2000? Да, на мен се казва Minecraft 2000. Добре, 2000. И както виждате, вали, времето да върши, защото не свършва. гачи тъпото и аз видях пръсте. Аз видях. Аз видях от лодка. Това е твоята лодка, бе, че от 9 не се я вземе. Ай си я взема. Учам си я взема. Аз видя ли, аз майка съм с бутушки, а не съм. Аре бе! Аз потънах и нещо не ще ми зареди. Аре бе, кой е казал, че трябва да излезна? Да влезам в лодката. Аз ще го направя. Аре чупай, защото на мен не ми се чупи. Гледай бе! Абе, че не натискай. Оп, падна. Падна, къде падна? Ай, че някой зомби ще ни нападне. Няма. Готово. Откъде учи звука, бе? Отвънка Къде не е къщата? Отвънка не. Не е отвънка, бе. Отвънка не се чува. Косовичи, бе. Абе, тук е. Къде, бе? Ще заблуди там нещо. Я рефлет малко. И хора, вижте, тук сме сложили малко за краса крафтинг тейбъл. Не знаете. Тук сме се написали леглата на двама ми. Я аз лягам. Чакай, мама! Аре, лягай! Съм легнал. Не си. Добре. Вече легнал. Ох! Легнах! А да! Чек, че си в небето. И ти. Готов! Готова е. Ко? This bed is... Еми да, това как пей. това че успешно са настал. Искам да напиша нещо в коментар. Да учим да купим. И хора, както сега виждате инвентара ми, има малко айрон. И хора, качвам го! Бум! Това искам да го направите. После Minecraft 2000 ще качи клипа. В YouTube. Искаме повече сабскрайбъра и... Да, и повече проекта на този свят. Minecraft... Не чиска се! Minecraft 2000 ще качва някой път без менточета, които ще са също в този свят. Но... Без него. Да, но без мен. И очаквайте скоро Но всяка да има събота интро. и неделя. И събота и неделя, хора, може би ще снимаме заедно с Minecraft 2000. Той пак забравя тортовите. Аз съм в мене. Така, Трайко, кажи, Трайко, да. Вече ще скада мината. Кажи какво искаш. Повече сабскрайбъра, лайкови. И медведче. Дай повече... What? Какво бе? Къде ми е крипта, бе? Аз тя дарох. Чупи се. Дарох тя, бе! И вече нямам, трябва да са айрон кирк. Чакай, бе, сега ще я знам. Гачи, бързо. Леве! Как се го направил така? Еми, заради границите. Чакай, бе, чупи. Сега трябва да го правя. Чакай, бе, дам кирката. Айрон! О, че го Колко? Опа, я сабскрайбър. Чакай, ето. Хора, приказвам го. Я го дай.
Кога ти го давам, чакай, бе? аз съм го взел. Ма той нали е мой, аз го намерих. Ти ли го намери току-що? Или аз? Аре, бе! Как си го направил така? Нервиш ма този път. Трябва да Аз го не знам оправям. кой стана. Да, аз го оправих целия път вече. Оправих го. И той е на няколко страните. Аз да губих. А не. Оска не знам. Опа. Кой ще се качвам? Да намерим повече айрон. Това не е челто. Да намерим айрон и диаманти. Дъма! Да! Късмет да намерим дъма. Ма може, ама. Аз се качвам горе да видя какво е. Маля, аз стигнах до Бедрок. Видя тия води тук, бе! Ума отплува, бе. Бат, много е тъмно. Сутрин е. Човек, аз вече съм на Бедрок. Хора, искам да се абонирате много за Minecraft 2000. Тоест, Трайко и за мен. Моят канал ще бъде долу в описанието. Искам да кажете за Mobizen. Какво трябва да се направи, защото не може. Искам да пишете долу в коментарите. Какво не може? Айде каза какво не може. Извинете. Там просто... Иска, че да се влезе в профила. Да, и как ще стане това? Извинете, хора, ама имам 15% батерия. А ще остава до 12, 10, 11 напред. И Трайко ще продължи просто клипове с мен. Яйце, искам да ударя някой с него. Умирам! Нямам храна! За кой не ме погледнал, бе? Има стиле. Знам, бе, ям, бе, спокойно. Трагичен случай просто, хора. Това просто се нарича трагедия. Точно така. Точно. Трайко ме разни за тебе. Къде си? Тя. Искам се намери. Чай се наям. Прасио, махай се, бе. Опа. Трайко, ара виж. Очаквате. Излез от вратата. Не знам, че така. Чакай малко, върнах ли тия сето, е? Да. Удар ги, да. Не. Га? Кома гледаш, че бе? Шибано. Ето ни нас. Влади Трайко. Но Трайко, този клип. Че не ме удари, бе? Не. Аз вече тръгнах. И този клип искам да го качиш в YouTube. Защото те правихме поредица на другия клип. Поредица, ако не знаеш какво е, това е много епизоди на този сервер, който играете. Прави се една плейлиста, но Да. което играеш. Поредица, просто правихме една поредица и... Ма хора, като гледаш в този мап, майче, няма... Какво си намерил, бе? Какво си намерил, бе? Това е Бедрок. Край на света. Защото и не може да се чупи, нали знаеш. Знам, бе. Какво правим? И намерих малко кол. Ела горе. Що? Той не може да се чупи, бе. Аз спя тук, където няма такова. Като прилича още на Бедром. Редстоун! Браво. Юху! Значи наблизо има лава. И хора, виж малко творк на Майнкрафт герой. Ела, леди, твърк. Имам редстоун вече в себе си. Значи наблизо има лава. И съм има и диаманти, ама. Ще ги намерим спокойно. Айде, ела горе. Ние сме ще ме учази. Защото мисля да го приключим. Не, бе, много е малък. 10 минути, бе. Гати мъничкия клип, аз нямам по 20 минути. И в YouTube някой път може да направим стрим
Аз направя стрим на League of Legends. С Ще играем. мен, ако може. И с един приятел, ако той дойде на стрима. Не, стрима може също да участва. Не, няма как да участва. Стрима ще е на League of Legends и на още някои игри, които са като на DDoG игрите, просто такива. Като електрони, например, но във Facebook може да си сковате игри, но няма да играем в Facebook, ще играем в Free Fire в тези такива работи. Чакай също да видя. Чакай бе. Аз се объркам, искам да си пусна настройка, че пък се пусвам. И хора,